Защо не ми наля всичко да тия? Кой? Аз. Тогава ще ги броим. И последно 10. Не мога да ти маркирам. 5 кари, 3 пики. Нямам спатия ти избере. Нямам спатия. 5 кари са. Тегло още един поставя. Пак пика ще избере. Петър се опълн, какво чакаш, бе? Или дай за мене тази. Ама защо не ми... Какво нямам купа, бе? 4 на 4, значи? Деветка корони ми наляга, со купим, дай седмица корони. Две терци Много последно. по-вале купа, само той и той отговаря, 4 на 4 купи. Дава ми да спотия Ваня, 5 аз на не 4 споделил. Там са килите. И той си пази тези 10 купа. Ма налей му ги. Не ми ги налива и без... Контра има. Са те излизат. Значи Си вас на последното място. Не бе! 8, Ура! За два тура излизаме ли? 59. Излизаме за два тура. Защо не ми ги даде? 59. Това не коства да купа, той само има купа. Дай листа, бе. Разве как си